е достатъчно, защото... Ама не мога да я снимам. Ай. Дръж сега, дръж. По-надолу. Надолу, още. Усети ли какво направи? Измести се в последния момент. Иначе беше супер. Ага, няма. Цяло изкуство си е. Не, палеца не го спираш там. Ама защо? Защото я стискаш с пръсти, казах. Стиснала си я с пръсти и я натискаш. Сега трябва да е свободна с нея, нямаме контакт. Това е китката навътре. Вътре е китката. Като бутам на някъде, значи натам трябва да отидеш, не наобратно, да буташ. Дърпай, насам наклони. Дърпай. Малко по-надолу. Къде ти беше застанал? Ще имам те корала на някои места. Това пробвай, ако искаш. Пробвай ти това. Още малко горе, още малко горе. Дърпай. Още малко. Така. И, браво. Още една. Аз ко снимах нищо. Нагоре, нагоре. Да. Смъкна накрая. Ще обитам един бръмбър. Браво. Да.